пичове, аз съм сестрата на Иван и днес двамата ще ви покажем как да използвате програмата OLX, за да изкарвате пари от ненужните вещи в дома ви, които ви затрупват и само се чудите къде да ги прибирате. По-добре да ги предадете, отколкото да ги свалите. Отиваме в OLX, регистрирате се, отивате на добави обява. След това, заглавието на обявата, ние ще продаваме слънчеви очила. Написваме слънчеви очила. Например, по принцип няма да продаваме, Иван не пишеш на английски пак. Фрат стил. Ето, то ни излезе. Понеже ние вече ги написахме и направихме обявата, ние само ще ви покажем примерно. Категорията, отиваме на категория, на аксесуари и слънчеви и диоптрични очила. Цената е по желание, вие си избирате, нали? Има и безплатно, ако искате. Доставката е поема от купувача, ние писахме. Състоянието избирате, използвано, да. Частно го писахме. И тук описвате как изглеждат, за какво са, за дете, за голям човек, каква марка е. Добавяте снимка, отивате надолу и виждате какво трябва, нали, къде се намирате, къде е града, населеното място, пише си и областите, даже и квартала дори. И натискате напред. Там ще трябва... напред. В принцип ние не сме написали нещата, но ще ви излезе номер, който трябва да си напишете вашия или на който човек ще отговаря за тази обява. И той ще се изпрати съобщение, което съобщение ние ще има код и вие трябва да го въведете и вашата обява е качена. Така има и платени обяви, които по-бързо се показват на повечето хора и така може би повече хора ще има желащи за тази обява, но в принцип ние не го писахме с платено. Нашата обява? Да. Какво за нея? Ако искате, може да проверите и нашата обява. И ако си търсите детски момичешки чела, и ето сега ще ги покажем. Те са на много хубава марка и са много на добра цена. Направо на 1/4 от истинската им цена и направо наистина трябва да заслужават си купувачите. Дай надолу. Иване, ето ти излязоха ти. Чакай, остави на мен, че ти е много си бавен. Цялата страна, град Плевен. Ето ги нашите очила, които ето така изглеждат. На 30 лева, погледнете другите очила. 200 лева, моля ви. Нашите са перфектна цената. Добре, благодаря. Днеска бях аз с вас и брат ми Иван, хакера. Добре. Хайде, чао от мен. Чао, пичове!